Konuşurken sustum. Geldiler çok güzel yabancılar. Kimse gezmeye gelmişler. Şuraya gireceğim de. Onun rengi nerede? Kahverengi devam edeyim mi, etmeyeyim mi? Şuraya biraz daha gelsene mi? Şuraya kadar mı? Bir şeyler aktarmak. Надявам се до 2 години да можем да финализираме, но дори да са 3 години, по-важно и по-качествено ще се свърши, когато не се бърза и ако си отделиме достатъчно време и енергия, за да се посветим на тази отговорна дейност. Със сигурност ние трябва да толерираме творчеството на нашите деца. Те трябва да умеят да изразяват себе си и да се чувстват обединени, да ценят това, което имат в миналото, за да преминат към бъдещето.